Те двамата се търсят и не могат да се намерят. Да, единия къде, по другия къде на кръговото. Ще още да не стане някаква беля. Няма, той много знае какво прави. Помни, те се търсят двамата. Намериха се. Помни, сега са гушнат. Вижда, дали те се разминаха. Да. Още не могат да се познаят. То се опитва да играе някакво хоро. И затова алкохол им е забранен тук на тия. Защото не могат да пият. Той мисля, че ме вижда. Той до тук не може да докара. Ах ти Ал Капонето. Понял. Направихме се една хубава разходка днес. Цялата зона е магазин. Понял, даже легне да спи. Той те едва ли са пили уиски, набира са. Понял кобре. Ма как вървеше вътре в кръговото? Той не може да намери правилната посока. Тая жена се очудва, ако да се очудва, защото е нормално. Он е хвана правилния път. Тръгна. То заспа. Погледни ги. Он е сега ще да вземе количка, да го качи на количката и да си говори вкъщи. И взе да тича, да изтрезне малко. Погледни. То направо заспа. Он е тича. Затова е забранен за тях алкохола. Не могат да пият.